оперативна програма процедура. Оперативна програма Региони в растеж, която финансира настоящите три проекта, на практика прекратява своята дейност в рамките на програмния период. В втората половина на годината очакваме да започне работа, така дискутирания днес в парламента, план за възстановяване и устойчивост. В плана за възстановяване и устойчивост в рамките на така наречената зелена сделка се предвиждат нови проекти за енергийна ефективност, които ще бъдат както за частни сгради, включително и за еднофамилни жилищни сгради, така и за публични сгради. Все още се спори относно методиката. Последната обществена дискусия, на която аз присъствах при водещ регионално министерство, предвиждаше на общините да се дадат определен размер средства като лимит и общините да приоритизират сградите, които считат, че следва да бъдат санирани. Става дума за възможност да бъдат санирани публични сгради на държавната и общинска администрация, сгради в сферата на културата, на спорта, на здравето. Тъй като ние на практика санирахме всички основни публични сгради на територията на град Троян, нашия поглед е насочен и към селата. Знаете, че приехме план за реконструкция на читалищните сгради в селата и имаме планове конкретни в каква посока трябва да продължим. Ще се санират жилища или поне се очаква да се санират и чрез национално финансиране и в рамките на новата оперативна регионална програма. Аз попитах по един конкретен повод. Преди малко се връщам на Пловдив и доколкото знам, блок строител единия е саниран, другия предстои да бъде саниран. Да. Но малко преди тях има едно блокче, в което е такава антиреклама на Троян. Такава кофти визитка и сега като се оправи улицата, като северния вход е станал супер и това блокче, как да го кажа, изискаме на баба мамата на всичко, има ли шанс да се съгни? За съжаление, ние не можем да задължим етажните собствености да постигнат съгласие помежду си, че искат жилищните сгради да бъдат санирани. Сукропце с облако и ако един човек каже не, няма да ми влизате в жилището, не аз съм си подменил дограмата и другите да си я подменят, както аз съм я подменил, нещата не могат да се случат. Искам да кажа, че последните проекти, по които в момента работим, които са проекти на блокове с много собственици, не само, че постигнаха съгласие помежду си, но извадиха пари и платиха енергийните одити и платиха работното проектиране. Безкрайно уважение към тези хора, които успяха да преодолеят някои черти на троянския характер и постигнаха съгласие. Това е необходимо, за да може блоковете да бъдат санирани. А в Ловеч санира? Там сте и имаме пресконференция за Троян. А какво ще случи с като махнат картината? Днес като чух, че събирали хората пари да възстановят картината на Хисар блок. Сега, това е тема, която вълнуват троянци, като хората поставят въпроса, вие защо сложихте рибаря на блока, а сега го примахвате. Когато рибаря беше нарисуван на блока, никой не знаеше, че ще има такава програма по оперативна програма Региони в растеж. Блока по никакъв начин не беше заявил желание за участие в някаква програма. Нямаше постигнато съгласие, нито работно проектиране. Говорим за време преди 3-4 години, ако не греша.
След това, при поява на програмата, хората от блока, както вече казах, проявиха усилия, които мисля, че трябва да бъдат уважавани. В този смисъл, въпреки че всички ценим нарисуваното на блока, струва ни се, че не е справедливо спрямо хората, които между другото дадоха стената на блока без наем, за разлика от собствениците на други жилищни сгради. Не можем да лишим хората за това. Дай Боже проекта да приключи успешно. Ако наистина троянци са толкова привързани към тази рисунка, тя може да бъде възстановена или пък да бъде положена друг. Така.